Днес искам да ви говоря за нещо, което някакси Бог навежда моите мисли от известно време насам. Ще бъда кратък, надявам се, макар че имам достатъчно време. Но ще започна, като ви разкажа как съм повярвал аз. Добре. Преди не много години, когато бях на 21. Това е почти 30 години назад във времето. Ти си го спомняш. Преди близо 30 години, когато бях на 21, тъкмо дошъл след казармата, дойдох в София да се занимавам с театър. И там в школата, в която репетирахме, имаше един вярващ човек, евангелист, така да го кажем, както се казва, с който разговаряхме, спорихме, дискутирахме, обсъждахме по-скоро, за спор чак не става дума. И той ни заведе веднъж на едно събиране. По това време Божията църква се събираше в циганската махала в Христоботев. Църквата, между другото, до ден днешен не има. Тя е в таванското помещение на един частен дом. Той реши да ни заведе на служба. Отиваме ние там. Съответно, това беше, мисля, някакъв делничен ден. Аз по това време само чакайте да ви въведа много важно, да въведа себе си като герой. Къдръв, но с много повече коса. Все така висок, но доста по-слаб. Все така хубав и в пъти по-арогантен. В пъти. Жена ми въздъхна тежко. Да, после ще обясниш за какво става дума. И разбира се, казвайки всичко това, вероятно винаги съм минавал за готин, в смисъл такъв, не съм бил агресивен, не съм бил човек, който се забавлява като бие и бие, нали? Защото и това е форма на забавление за някакви хора, но това не означава, че съм бил светец по никакъв начин. И си спомням как отидахме ние там. Аз един такъв готин, кул, много добре така облечен, кръпи се махат, аз един големи къдриви коси, един артист, да, по това време, такъв творец и много скоро след това даже щях и професионално да се изкарвам прехраната с няколко години от театър. И така влизам аз в тази, представете си, Христо Ботев, в квартал Христо Ботев, в горницата, така наречената горница. Нали, там и възрастни хора, хора от ромски происход, имаше и, разбира се, имаше и млади хора, такива по-добре облечени, но те бяха по-скоро изключение. И влизам там и сварвам как говори един човек, такъв явно на диалект говореше. То не че аз бургазлия току-що дошъл в София не говорих на диалекта, ама това друга тема. Точно така, но по-минкичко беше, така ли беше? Добре. Но за мен, нали, аз послушам този човек говори и си казвам, бе, точка, на село да си пасе овцете. Така един вътрешен диалог в мен тече, такъв аз интерактвам с, така се каже, с обстановката. И си казвам, той човек, що не ходи на село си, а той наистина от малък град човек се оказа, после пастир, с който след години, разбира се, и ден днешен се познаваме, но Ники ще каже после кой е, ай ти може би съм ти казал вече. И го слушам аз човека, той нещо говори, явно го бяха поканали да каже, гост и така. Какво говори, не помня. Но така го пратих да пасе овцете и след което той се седна. Седна си човек и се справи един друг така мъж с костюм, с бяпарда, много така интелигентен. Впоследствие той нали, се казва, че е музикант и така натака и така натака. Човек стане и си казва, ще ми каже нещо. Не да го чуя. И човек застане и каза, искам да ви задам един въпрос. И аз разбира се, вътре в себе си продължи казва, давай, питай. И той каза, сега искам да ви задам един въпрос, като идвате и застанете тук пред амвона. Нали, аз предположих, че амвона е това нещо тук, където така, нали, защото тази дума не ми беше позната. И си казах, чакай малко, къв си ти, кой си ти, да делиш хората на тези деца от оная страна на амвона и от пред и отзад. И аз си казах, аз съм тук за първи път, окей, ми тези хора, нали, явно все пак не съм, съм се разделил чак толкова много от тях, си казвам, и тези хора тук сигурно са за пореден път. Що се делиш от тях бе, нещо от род, без бето, аз тогава не говорих на бето, нещо така да го подсиля. И човекът, нали, той кое въздух, аз в стотни от секундата, моят мозък работи бързо,
не винаги изработва правилно добри неща, но работи бързо. И дали той довърши и каза, като идвате и заставате пред трамвона, защо идвате? Да чуете проповедника или да му търсите кусурите? За по-малите това означава слабостите. И в този момент нещо ме жегна в сърцето. Нещо ми стана. Нещо ми затрепя сърцето и аз усетих сякаш моите мисли бяха явни за някого. И по някакъв начин този човек, който за първи път виждам, проговори и адресира това, което ставаше вътре в мен. Това беше моето първо посещение на такава църква по време на комунизма. Значи говорим за така ранната януари месец 1990 година. Тогава осъзнах, че тези хора, там, обикновени, очукани, трябва да ви кажа, ако сте виждали снимки от масови събирания, без значение религиозни или не, от това време, всички изглеждаме очукани. Всички изглеждаме така. В модата ли е, не знам, едни изсукани дрехи, едни такива, едни... Намерете някакви снимки, ще видите за кой говорят. Да. И аз осъзнах, че след тези обикновени хора, има нещо, което е отвъд нашето човешко възприятие, разбиране, това, което ние като хора можем да направим. Без да съм имал ясна представа кой е Бог, какво означава вяра в Бога. Имах търсения, разбира се, аз съм учил фантастиката и до ден днешен, така че за мен Бог беше едно много сложно, фантастично и сфантазирана концепция. И си казах, тук има нещо. Тук има нещо божествено, различно, свръхестествено. Не знам как да го нарека, и тогава не можех да го нарека по никакъв начин. Седмица по-късно ми се прииска много пак да отида пред тези хора. И разбира се, обърнах се към този мой приятел, който ни беше завел. Той каза, не мога да репетирам, имам някакво представление. Обърнах се към другите хора, с които бяхме отишли заедно в тази първа вечер. Те също имаха да репетират нещо, казаха не можем и аз реших ще отида сам. Значи, представете си, мрачна София, вечер, зимна вечер, снежно навсякъде. Аз съм от... Сигурно бях направил месец вече живот в София, едвам от Бургас в София, защото аз уволних в началото на октомври, или беше края на октомври, и нямаше и месец по-късно вече бях дошъл в София. Точно така, точно така. Аз помня, когато чакахме уволнението и на телевизора гледахме пленума на БКП, в който тогава Тодор Живков му съобщиха, че той се оттегля. И още помня, мили, как гледаше така. В който това се наблюдава, това важно историческо събитие, помните. Разбира се, повече от вас може би още не сте били родени или не сте знали какво е телевизор тогава, но... Така, и аз съответно се оказах сам, този мой приятел ми обясни как да стигна до там. Ето в тази посока хващаш рейс, оттам тръгваш, така, нали ми е казал сбирки, не знам, но аз хванах някакъв рейс, тръгнах на някъде и в един момент установих, че не знам къде съм и не знам къде да слязам. И рейса спря и повечето хора почнаха да слизат, и аз реших, че трябва да слязам. И аз слязах, защото вече нататък е рейс се изпразни, хората си тръгнаха. И аз се огледах и видях, че съм точно пред къщата, която е църквата, Матарана. Съответно, отстрани по един стълбички, горе се качих, влизам и първото, което виждам е как две възрастни дами се карат за място до печката. Защо една си бълзлъжна чанката, по друга да има седни и така пък чанката, пазвала за някой друг, знаете, една такава нашинска хубава разправия, разбира се. Аз влизам в църквата за втори път и първото, което виждам е тези две жени как се карат за мястото печката. Разбира се, той е било пак явно някакъв делничен ден, защото заличката, която между другото никога не беше малка, тя най-вероятно беше нещо от нещо е такова,
нещо е такова, никакви отговорства, знае много добре. И там тя скосена, нали, таванско помещение и в краищата скосено, разбира се, пейки, колкото искате места, близко до навона, но не до печката, нали, това бе, напомняме, че това е януари месец, нали, това не е. И имаше сняг, ама като от едно, като едно време, дълго време, много сняг. Така. Обаче, той път си казах, я чакай аз, нали, тогава имах обица, вече зараснал, но си казах с обица на ухото, си казах, я чакай аз да не бързам да коментирам хората, да седна и да чуя. Така че ги подминах тези две възрастни дами, кога, дали въобще се разбраха за това място, как се разбраха, не знам, имаше ли свини или нямаше свини, не помня, но аз седнах там в скосеното, седнах и си спомням, нали, те приключиха с пеенето, явно бях дошъл на време за проповедта, изправи се един възрастен човек, в последствие разбрах, че това е брат Борис, основателя на тази църква, възрастен, много почтен и хубав мъж, който отдавна е при Господа. И той започна да говори. Не помня какво говори, почна да говори нещо, моите мисли изведнъж се върнаха обратно, те е 3 години в казармата. Само да обясня, бавно развиваш, че по едно време издържаха 3 години в казармата. Но пък ми даваха хубави униформи, морски униформи ми даваха. Много добре изглеждахме. Така, веки са тук едни барачета, много красиви бяхме. И да даха малко по-дълго време, защото ни трябваше повече време, за да разберем за какво става дума. После ще ми обидка, ще ми обясни после всичко. И връщайки се назад, аз си дадах сметка за много неща за мен и за живота ми. Задах си въпроса на къде съм се запътил, за какво съм дошъл в този ужасен град, между другото ненавиждах София. Но това е Русията, после като си вземеш жена, край. Си добиваш и си рода. Не както каза поговорката, откъдето жената, там е родата. Но тогава, нали, между другото, сигурно и до ден днешен софиянци никой не ги харесва по цяла България. Те, които са софиянци, не се заблуждавайте. Не си мислете, че сме най-хубавите и всички много ни харесват. Питайте само някой, който е дошъл от друго място. Ние знаем. Ние знаем. Между малко, малко сте тук истинските софиянци, но това друга тема. И правейки тази ретроспекция, не знам как да го нарека, размислявайки за своя живот, в мен се надигна една мъка. И аз ревнах. Ама така ревнах, както не помня кога за последно, като дете ли, кога съм ревал така. Все пак аз съм 21, кул, макар че тази дума тогава не знае какво означава въобще. Но докажем, нашето дома беше готин или там. И аз си спомнях за родителите ми, за мен, за живота ми, за търсенията ми, надеждите ми, страховете ми и така натък и така натък. И ревнах. Ама така ревнах. Не знам дали вие сте ревали така, че после да правите локва. Сега няма да ви обяснявам консистенцията на тая локва, какво е. Но така. Единственото така. Някакси времето се сви, пространството не е, слава Богу. Аз тогава не вземах и много пространство, но времето се сви и следващото нещо, което помня, е вече как хората си тръгват. Аз се опитвам да отстраня течностите от лицето си, от всякакъв характер. Там сгушен в кишето, на скосеното страни, където почти никой няма. След като успях, разбира се, да подсуша обстановката, подминах локвата, която оставих след себе си. И някакви хора ме поздравяваха, по това време беше такава традиция на вратата. Хората се поздравяваха, казваха ми нещо, слава на Бога, слава на Бога, много разбирах аз кой ми говорят. Няма значение. Излязах, тръгнах си оттам и в един момент слових, че толкова ми е леко и толкова ми е хубаво. Такава радост ме беше нападнала. И отивам аз, връщам се обратно, моите хора още репетират. И отивам аз при този човек, който ни беше завел за първи път и му казвам, и сега така и така стана. И разказвам тази история, която и на вас ви разказах за течностите и така натък.
И ми питам, какво стана с мен? Аз, честно казано, не помня кога за последно бях плакал. Нали? Мъжете, ние не плачем, нали? Така мъжете. Ние не плачем, ние сме мъже, ние сме камък. Ние, нали, аз ще богатира, ако не стисне, няма да пуснем вода. И той се усмихна, потупа ме по работа, каза, бе, Господ те обича. Аз го приех някакси, това ми прозвуча много логично обяснение на моето дълбоко преживяване. Много логично някакси ми прозвуча и се тръгнах към къщи. Сега ще ви кажа нещо, което никой не съм казвал, на път за вкъщи, даже намерих някакви пари. И си казах, това е знак от Бога! Това е знак от Бога! Всъщност не, не знам дали това беше знак от Бога, но тази радост, която имах, изпитвах сърцето си, беше нещо уникално. Сега ще кажете, Венци, защо ви разказваш тази история? Освен, че е много забавно, това ни харесва, нали, добро въведение, на къде ни водиш? Моят прост отговор, бързия отговор, който ще опитам после пак да го разгърна и после пак да го повторя, е следния. Бих искал тази сутрин да ви напомня, че вярата в Бога е едно преживяване, което включва в себе си нещо свръхестествено. Взаимоотношенията с Бога довежда до моменти в живота ни, в които се случва с нас, около нас, нещо, което ние не можем напълно да обясним. Това, което искам тази сутрин да ви кажа е, че е много важно да вярваме в Бога и тази вяра да включва някъде в себе си очакването Бог да върши спасението. Това е малката проста истина, която искам да ви кажа. Нека да ви кажа кой е най-големият страх като родител. Някой ще каже, те вече ти порастаха децата, за кого се страхуваш? О, повярвайте, тук има хора с внуци, пак се страхувате за децата си и за внуците си. Даже има за повече за какво да се страхуват. Прав ли съм вече? Повече, така, така. И аз вървя в тази посока. Ще ми отнемат още 70 години да си от там, а не, сигурно 7 години, не знам или колкото е там. Нека да ви кажа най-големият ми страх. Най-големият ми страх не е, че децата ми ще... нещо ще им се случи. Аз така съм до човек, който те неща не минават през главата. Разбира се, моля се за децата, Бог да ги пази и прочие. Разбира се, понякога съм притеснен или така, така да кажа, се обезпокоявам от мисълта, доколко тези деца, особено гледайки моя живот, ще разберат Бога, ще могат да го намерят за себе си. Истината обаче е, че с годините си давам сметка и виждам как Бог работи в живота и на сина ни, и на дъщеря ни. Имат още много кое да извървят, имат още много какво да научат, имат още много какво да преживеят. Но аз виждам в тях много ясни белези за тяхната вяра и взаимоотношение с Бога. Нали, разбира се, аз като баща винаги искам още. Това е, може би, част от нашето човешко естество, да искаме още и по-доброто и така. Но нека да ви кажа, и това не е моя най-голям страх. Знаете ли кой е моят най-голям страх? Когато застана и се моля за децата си, аз се моля за внуци и за правнуци, които още не познавам, нали? Благодаря Господ, че се запознае с тях един ден. Най-големият ми страх е, че те ще възприемат една вяра, в която Бог ще е късоръг и късокрак. И Бог ще е просто една абстрактна идея, една традиция на мама и на тати, една прекрасна тема за богословстване и за философстване, апа сина ми умър да философства, и те няма да преживеят силата на Бога. Те няма да опознаят Бог като такъв, който е отвъд нашите човешки измерения на разбиране, на сили и на действие. Това е най-големият страх. Знаете ли защо? Ще ви кажа много просто. Защото аз съм осъзнал, в моят скромен, житейски, духовен живот, че винаги има моменти, има ситуации в живота ни или в живота на хората, които обичаме, в които ние нямаме контрол,
в които ние не можем да направим нищо. Нашето знание, нашият опит, нашите сили, всичкото добро, което сме дали или можем да дадем, не дава никакъв резултат. И ние сме напълно безсилни. И единственото, което остава тогава, е вяра. И ако тази вяра е човешка, ако в тази вяра не е вяра в един истински, жив Бог, Творец на целия свят, един, който се интересува от всеки един от нас, един, който е способен и силен да чуе мислите на сърцето ви, който е готов да ни подкрепи в предизвикателства в живота, който ще дойде и в някакви моменти в живота, не винаги, съжалявам, искрено, че не е винаги, но ще дойде и в особени моменти в живота ни, ще донесе и здраве, ще донесе пророческо разбиране, ще ни покаже видение, ще направи нещо отвъд нашето разбиране. Нещо, което ще ни даде силите или мъдростта, или ще ни подкрепи и поведе в посока, която ще промени живота ни изцяло, или ще запази живота ни от смърт. Апостол Павел на едно място в Коринтини, Първо Коринтини, малко по-нататък от текста, който аз съм ви приготвил да ви прочета, той говори за Възкресението. И той казва, че ако ние вярваме в Исус, който не е възкръснал, ако няма възкресение, скоро след две седмици всъщност ние ще празнуваме възкресение, той казва, ние сме за окайване. Ние сме за окайване. Ако нашата вяра в Христос е просто някаква човешка сметка, някаква добра културна парадигма, която да следваме, нещо такова, дето ние хората си го измислим, си го държим и си го въртим и си го предаваме от поколение на поколение, ние сме за окайване. Истината е съвсем различна. Ние вярваме в жив Бог, не в идея. Независимо Ницше какво твърди или други хора какво смятат за Бога, той е жив и той е личност. И тази личност се интересува не за да ни търси косурите, да се надсмива над нас или да ни удре през ръцете, а да ни помогне да го опознаем. И в нас да започне един процес на промяна на светоглед и на нас самите дори в резултат на това познанство. И във всичко това ние имаме нужда от чудеса и от чудо, защото Бог не може да бъде хванат, пипнат, сложен на масата за изследване, сложен под микроскоп или телескоп или някакъв скоп и да го изследваме, да го разпръчетисаме и да кажем, той представлява това, ето ние го видяхме го и го опознахме. Защото ако той може, можеше и може да бъде така, изследван няма да е Бог. Той ще е нещо друго. Той ще е нещо друго. Понеже Богът на писанията ни разкрива себе си като отвъд творението, отвъд онова, което е нашият човешки материален свят, космически или некосмически, или наш местен си. В своето първо послание към Коринтините, но във втората глава, апостол Павел напомня за това как той напомня на своите читатели за времето, в което той за първи път ги посещава и споделя вярата, която той носи в Христос с тях. Той им напомня за времето и начина, по който те са повярвали. И там той пише, втора глава, първо Коринтини, от 1 до 5 стих, той казва, и аз, братя, тук се включват и сестрите, разбира се, когато дойдох при вас, не дойдох с превъзходно говорене или мъдрост да ви изясня Божията тайна. Защото бях решил да не зная между вас нищо друго, освен Исус Христос и Той Христос разпънат. Аз бях немощен между вас, страхувах се и много треперех. И говоренето ми, и проповядването ми не ставаха с убедителни думи на мъдростта, а с доказателство от духа и сила. Това, към което Павел се обръща в тази част от своя текст, това, към което връща всъщност своите читатели,
ние го намираме описано в по-рано 17 глава на Деяния на апостолите. И там четем за това, което се случва след като Павел от Мала Азия, днешна Мала Азия, преминава в Европа. Той преминава в територии, които тогава са провинция Македония, днес разбира се държавата Гърция. И оттам той пътува към Ахая, древната провинция, която е същинска Гърция, която днес познаваме. И в Солун, там той влиза в юдейската синагога, проповядва известно време. И това, което научавам в началото на 17-та глава Деяния на апостолите, е, че юдеите го търсят, за да го линчуват. Те не са съгласни, те се разгневяват. Всъщност текстът казва нещо друго, че те му завидяха. Като видяха интереса на хората и една голяма част от гърците, които са повярвали в Яхве, следват Павел ревно. Завист е това, което ги мотивира за техните действия. Но в крайна сметка те го търсят, за да го линчуват. Стигат до дома, в който той е отседнал, не намират Павел, затова пък извличат домакина и събраните там други вярващи, повярвали хора и се опитват да ги осъдят. Разбира се, разминава им се съда. Но това, което става е, че неговите домакини и неповярвали хора го отнасят, така да се каже, заради Павел. Слава Богу, в този момент им се случва нищо лошо. На други места има и по-късно ще има хора, които ще дадат бой и ще бъдат линчувани заради връзката си с Павел. Включително, разбира се, и самия Павел ще даде бой на други места. Тук неговите хора го извеждат, изпращат го и той пътува заедно с, разбира се, своите спътници Сила и Тимотей, които му помагат в това пътуване. От Солун той преминава 10 до 15 стих на 17 глава Деяния. Той отива в един град Берия. И там, разбира се, страхотно му говори проповядването. Хората са коренно различни, слушат, четат писанията, сверяват, разясняват, разискват. Обаче онези от Солун разбират, че той е в Берия и тръгват, идват там. И разбира се, това, което правят, е, че настройват целият народ на града срещу Павел. И той е изведен от града, от вярващите хора. Те го нахващат, го изнасят и го изселят и го пращат към Атина. Докато Сила и Тимотей остават там още известно време, за да подкрепят многовярвалите хора в този град Берия. И ето го Павел в Атина, това е начало, това е 17-та глава от 16 до края на главата, стихове. И той е в Атина сам. Много скоро, след като пристига, хората, които са го довели, са проводили от Берия, се прибират, то по тях праща за ръка да повикат отново неговите спътници Сила и Тимотей. И той остава там. Вероятно повече от вас си спомняте историята. Той ходи из града, проповядва по пазарите, заговаря се с някакви хора там в Атина. И до един момент, в който хора, които се вълнуват от философия, го канят почти на сила. Казва се, че го хванаха и го заведаха в Ареопага, където е едно особено място, така публично място, като... Не знам какво да го сравня. Представете си дупката до НДК там с масички, така като възможно да се седи и долу едно по-усамотено място, в което някой може да седи долу и където да говори. Това е било място, в което са се събирали хората и са организирали такива импровизирани кръгли маси по гръцко философстване. И говорим за първи век след Христа, за много рано време. Там даже ни се казва кои са философските школи, от които повечето хора са били част. И те искат той да им говори за това, което той така чуват, че говори с другите. И вие се спомните сигурно неговата проповед, изключително интересна, в която накрая една част от слушателите му го смятат за напълно луд. И казват, това са пълни глупости, къв си ти бе, нещо от този род. Докато другата част казват, да имаме нужда да чуем по този въпрос още. Така иначе обаче там няма юдейска общност, там няма синагога. Той е сам, няма ги неговите приятели. Явно не се чувства комфортно и се тръгва бързо от Атина и отпътува за Коринт.
Така той пристига в Древен Коринт. Там, разбира се, той е много внимателен. На първото място, което разбираме от текста, е, че се запознава с едно семейство евреи като него, които наскоро са дошли от Италия, изгонени от Клавдий, император Клавдий, който има и неразмирици между евреите в Италия, Рим и Италия, и той изпъжда всички. Те, като семейство, се оказват в Коринт, голям, огромен град, мегаполис на това време, на две морета, има канал с пристанище и така натък и така натък. Разбира се, града е малко по-нависоко, недолу до морето, но там. И тези хора имат същата професия като него. Те могат, Павел, макар и богослов, си има гражданска професия, той шие палатки, шати. Като че ли отсяда при тях, там живее, шие заедно с тях през седмицата, а съботите влиза в синагогата. Явно имало по-голяма еврейска общност там. Той влиза в синагогата и ни се казва, че няколко съботи поред той убеждава събраните, но и ни се казва точно какво ги убеждава. Най-интересното е, че когато известно време след това, няколко седмици явно по-късно, месец или може би месец и половина, не знаем точно, пристигат неговите приятели Сила и Тимотей. Текстът ни казва, че той беше вътрешно в духа си принуден да проповядва, Христос, че Исус е Христос, че Исус е Месията, че той е помазаникът. Разбира се, и там историята се повтаря, след като юдеите започват да се противят и да хулят, той се отдръпва от тях и започва да събира учениците и повярвалите в едно сградата, едно на училище на Тиран, публично такова място. И казва се, близо две години той ги обучава и говори, проповядва и ги обучава. Нашето писмо следва около година, малко по-малко от година, след периода, в който той е напуснал след тези две години в Коринт, той пише обратно на тази църква. Тук ви припомних така надълго на широка историята. Почти ви успах. Това следващите 5-10 минути трябва да приключим това, което имам да ви кажа. Това е следващото нещо. Но, не знам дали видяхте, усетихте, той казва, дойдох при вас и не исках да ви представям Божията тайна или тайната за Бога по друг начин. И той казва не с мъдри, не с красиви думи, не с мъдруване, но с страх и трепет. Ви говорих, ви проповядвах, но и със сила от Бога. Между другото, следващия текст, който преди, след като прекъснахме нашия, той отново се връща на въпроса с мъдростта и обяснява на своите читатели, че всъщност християнското послание, Христовото послание не е лишено от мъдрост. То не е глупаво, но то съдържа в себе си друг вид мъдрост. Не такава, каквато хората имат. Това ще го оставим на страна. Той говори за Божията тайна. Той говори за благовестието като представяне една тайна. И важното, първото важно твърдение, което ще направя в една малка поредица от твърдение, е следното нещо. Вестта за Христос и Неговото дело. Онова, което Исус Христос е извършил. Какъв е смисълът на Неговата смърт на кръста и възкресение. И как това касае живота ни е тайна. То е нещо, което е трудно за разбиране, което малко хора го разбират. И не по силата на това, че то е държано в тайна, а по силата на това, че в цялата човешка история, която учените глави наричат историята на спасението, хората са получавали частички от този план за спасение, който Христос, Исус Христос е реализирал. И в него има много трудни за разбиране неща. За мен, как се конструира една кола е тайна. Как се изработва едно лекарство е тайна. Не, че никой не знае как става това. Просто аз няма как да го разбера или да го кажа, може би. Макар че с повече усилия, ванката успяваме да ме убеди за някакви неща по колата.
Божията тайна, истината за Христос и Неговия план за спасение, смисъла на това историческо събитие при 2000 години и как то се прилага към нас, не е лесно. Каква беше стратегията на апостол Павел? Или нека да кажа така, каква е била ситуацията, неговото емоционално състояние? Много често ние смятаме, че вестта за Христос трябва да се представлява в едни хипер-тупер яки, убедени, знаещи, духовни хора, на които всичко е наред, всичко знаят. И те така като застанат само в присъствието си, така като си кажат, вау! И въпреки че не го разбира, че кажат, искам го това, дай ми го на мен! Така, много тъпка сложих. А може би, качката ми се връща. Павел говори за своето емоционално състояние. Той говори, че е бил в страх, в притеснение сред тях. И аз това ви да поделих толкова много време, за да ви покажа каква е била историята, какво се е случвало преди това, за да бъде този човек притеснен. Той е сам, неговите приятели ги няма. Той осъзнава за първи път, може би, с такава сила, че неговата дейност, неговата проповед, тя не носи страдание само на него, тя носи страдание на хората около него. Може би за първи път той осъзнава, че към вестта за вярата се включва и вестта за страданието, за отстояването на тази вяра. За това, че в някакви ситуации, в някакви периоди от човешката история, за определени хора, те ще трябва да се изправят и да защитят своята вяра, понякога с цената на болка, отхвърляне, а някои са платили и със смърт. Вероятно за първи път той си дава сметка това, което говори, какво носи на тези, на които той говори. Той винаги е бил убеден, че това е вест за спасение. Но може би, само може би, за първи път, той си дава сметка, че тази вест за спасение, за това велико очакване на вечността и живот с всемогъщия, святия, великият Бог, Творец, Създател, Спасител, един, който ни е обикнал и се е жертвал сам, който носи толкова страхотни неща, свобода от вината за греха, свобода от самия грях като порочен начин на живот, толкова много прекрасни неща, носи и отговорност и страдания. Може би Спайдермен, не, неговия чичо Бен, е слушал проповедта на Павел и е осъзнал, че с голямата сила идва голяма отговорност. Може би. Но това е самата реалност. И представете си този човек, който се намира в една гръцка традиция и култура, която е пропита с философстване и с високоумстване за всякакви теми. Осъзнавайки, че той няма какво да ги впечатли и да им представи от гледна точка на това, което те имат. Аз лично вярвам, че той би могъл да говори като велик философ, той би могъл да говори като голям гръцки оратор, понеже той самия демонстрира много добре в своите текстове познаване на гръцката култура и литература, между другото. Нека не забравяме, че Павел израства в Тарс, в Киликия, което е в Мала Азия. Той е от онези евреи, които израстват в чужбина, които израстват в една греко-вична среда. Евсевий Кисарийски пише, че историк от 4 век, християнски историк, той пише, че онзи, който бе най-способен в дълбини и най-добре да разкрие истините за Бога, избра да напише само няколко и то кратки послания. Край на свободния цитат, говорейки за апостол Павел. Защото някъде в своят път този човек осъзна истина, която и той и неговия колега Петър в своето послание казва, че Божията сила е голяма тогава, когато е в контакт с човешката слабост. Когато ние сме искрени, кои сме ние, когато са смирени, понякога дори с боязън и страх пристъпваме към Него и към хората около нас с ясното съзнание за нашите несъвършенства или с нашите ограничения. Дори с осъзнаване на нашето превъзходство на тях по възраст и по образование. Но че тези хора, макар и по-млади и по-невежи, са също толкова ценни, колкото сме ние. И това не ни дава никакво право да ги мачкаме или да им извиваме ръцете или да им бъркаме в... Вие си изберете къде.
очите, в сърцата, в чубовете, където искате. Никакво право не ни дава. Превъзходството, което имаме поради възраст, поради знание, поради духовен опит, да мачкаме тези хора. Той осъзнава и казва и заявява по-късно в своето послание ясно, че в нашата немощ Господ е силен, че в нашата слабост Той е велик, че Той е излял тази голяма сила, духа си, в пръстни, глинени съдове, които сме ние, които се чупат, пукат. Слава Богу, могат ли да се залепят? Слава Богу! Обаче остава тук на мен някаква друга резка. Остава. Не тече, ама вече не е така лъскавко и хубавко. Той осъзнава. Осъзнава, че не претенцията, не красноречието, не убедителността на философа е това, което ще промие тези хора, което ще им помогне да разберат тайната за Христос. Тайната, Божията тайна, Христос. А смиреност, фокусираност върху Христос и силата на Святия Дух. И нека да ви кажа, мили приятели, в своя живот това е от което имаме нужда. Аз ви моля, търсете Господа, очаквайте, молете се, вярвайте Бог да действа отвъд силите ви, по това, което обикновено ние хората наричаме свърхъестествен начин. Трябва да ви кажа, че Библията не използва това понятие. Тя говори за чудо в смисъл на нещо, което ни очудва, което ни удивява. Тя говори за знамение в смисъл на събитие, което ознаменува, което ни посочва една невидима реалност или нещо, което Бог прави отвъд. Това ли можем с щипки и, както казахме, с бинокъл или микроскоп да видим. По този начин. И разбира се, другия начин, по който гръцкият текст нарича чудо, това, което наричаме чудо, е просто сили. Православното богословие ги нарича енергии и това са онези моменти на докосване на Бога към Неговото творение, което произвежда нещо различно от това, което Неговото творение само по себе си може да произведе. Ние ги наричаме чудеса. На Павел стратегията да проповядва беше без красиви и мъдри думи, според това, което гръците разбира се разбират, но фокусиран върху Христос. Той казва, аз не исках да знам нищо друго, освен Христос. Исус Христос, Исус Месията. И то Месията не в Неговата царска слава, която предстои, а Той разпънат, страдалеца за греховете на света. Онзи, който без да познава, познава грях, без да е виновен за нищо, бе обвинен в какво ли не. Онзи, който, както се казва словото, подобно на жертвено животно, умира на място на всеки грешник. Но онзи, който една смърт и едно спасение, което тази жертва извоюва, се прилага само тогава, когато човек вярва, а не автоматично. Дори най-лъскавите реклами за страхотни продукти, за страхотни придобивки, за страхотни преживявания, никой не очаква, че ние просто ще се появим, ще на магазина ще кажем, гледах вашата страхотна реклама, искам от вашия продукт, дайте ми го. Всеки очаква, че ние ще платим за това, което те искат. Е, Христос не очаква ние да платим, но не можем без да отидем при Него. То не се прилага и така, просто отсъкаш ключа, светва ти лампата. Изгасяш ключа и се тръгваш. Пак се връщаш, цъкаш ключа, светва ти лампата. И Господ така някак си, ти заставаш, помолваш му се, он проблем Господ, той огрява. После ти си тръгваш, той загасва. И като имаш всеки път нужда, идваш, той се светва, ти така, ох, много ми е хубаво. И пак се тръгваш и правиш, какво се знаеш. Не, не. Вярата в Христос е взаимоотношение с Христос. Взаимоотношение, което ни променя. Взаимоотношение с един, който не е човек. С един, който е отвъд нашите възможности. И да разберем и предел на нашите сили. Ех, да имаше по-лесен начин да го обясня. Именно по тази причина Павел казва с такова говорене, смирено, фокусирано върху Христос, но и със силата на Святия Дух, с действие, с свидетелство от Духа и сила. Е това, ето го наричаме ние чудеса. И когато той говори за тази проява на Духа и за тази сила,
той общава според мен много интересно и по много хубав начин цялостното действие на, или роля на Святия Дух в нашия живот. Да разкрива Исус Христос през видение, пророческо слово или откровение, да разяснява писанието, да ни дава светлина върху смисъла и стойността на писанията, да променя повярвалия, като го освещава, т.е. като му носи свобода от вината и пороците, като изцелява тялото му и го освобождава от демонично и духовно влияние. Разбира се, да подпомага вярващия, да го екипира в, и казва, каква дума да използвам, не ми харесва тази, да му дава способността да послужи на хората със своите сили, но и отвъд своите сили, с Божиите сили. Не знам дали сте чували понятието теофания. Това е едно богословско понятие, което в общи линии означава богоявяване или богопроява. Това са онези моменти в Стария Завет и някои в Новия Завет, в които както Исус се явява на Павел, или в които ангели се появяват на някого. Между другото, появата на ангели също се счита за такава проява на Бога. Това е една реалност, която ние очакваме. Всъщност автор на Евреи казва, че понякога човек е възможно да приеме ангели без дори да знае, че това са ангели. Ние трябва да допуснем тази възможност. Не за да си водим бележки и да пишем после велики биографии, как сме видяли ангели, как сме сядали, яли, пили, сме си ли с тях. Но знаем, че Бог може да се намеси, че Той може в някакви моменти в живота ни да се яви. И ако ние преброим моментите, в които Бог се явявал в рамките на живота на този същия Павел, ние ще видим, че Той му се явявал веднъж. Най-вероятно, докато е бил, защото във 2 Коринтини ни говори, че познава един човек, който е бил на небесата, и най-вероятно говори за себе си, и знам, че Павел е бил бит с камъни, някой предполага, че тогава душата му се е била възнесла и е видял Бога по друг начин. Но това е подобно на изстъплението, тази дума изстъпление, каквото и да означава тя, да изтъпиш нещо, не знам какво означава, но в общи линии би трябвало да означава някакси да излезеш от тялото си и да се докоснеш, нали, не буквално да излезеш от тялото си, а да някакси да погледнеш, да видиш духовния свят отвъд човешкото и материалното. Нещо подобно на това, което Петър преживя на покрива, преди да бъде поканен от Корнилий. Апостол Павел имаше видение и съновидение, когато един македонец му каза, ела да ни помогнеш. Пророческо слово и откровение, просветление върху писанията, изцеление, знамение, т.е. природни явления или някакви други събития, които изглеждат напълно нормални, но сякаш неочаквани, непредизвикани от нищо друго, които се появяват и се случват в живота ни, и те ознаменуват Божието действие. Вярването и опознаването на Исус като Месия и Спасител изисква разкриване и разбиране на Божията тайна. Преодоляването на тази тайна, опознаването на тази тайна за Божия план за спасение и неговото действие в хората изисква ясно получение и доказателство от Святия Дух и сила. Нека се надяваме, нека очакваме. Аз не мога да ви гарантирам нищо друго, освен това, че Господ ще намери начин да се яви в живота ви. Въпрос последен, приключвам. Колко от вас в своя живот, бивайки в пълен разсъдък, не е полумъртвопияни, не е надрусани, разбирате това на предът? Окей, смели сте. Защото човек може да има така, да има преживяване от всякакъв характер. Колко от вас, колко от нас, които са били в напълно solid mind, нали, напълно адекватност, това сте преживяли нещо, което бихте нарекли чудо, откровение или нещо, което Бог се е намесил и направил. Погледнете около себе си. Някой дига две ръце. Аз го може и какво се радим? Да, понякога истината е, че не. А колко от вас, които вдигнахте ръка, не само веднъж, през живота си сте преживели нещо подобно? По-малко са ръцете, но не са малко. Смели сте? Нищо не искам да ви доказвам.
нищо няма нужда да ви доказвам. Библията казва, елате и изпитайте, че Господ е благ. Елате, потърсете го, помолете го. Аз мога да се моля с вас, хората около вас могат да се застъпят в молитва, но нека да го потърсим, нека да го поканим, да потърсим от него намеса в живота му, онази намеса, която е отвъд нашите сили, нашето знание и опит. Нека да се изпълним.